Слава Бога, брате и сестри, много съм притеснен. Често Рождество, брате и сестри, Бог ви благослови всичките, децата ви, семействата ви, работата ви. И много съм щастлив, че съм тук. Искам да споделя нещо с вас. Жена ми преди една година ли беше някъде, нещо такова беше май. Малко беше да забремени, беше трудно да стане майка. И обаче аз все пак бях много спокоен, защото вярвах в моя Бог Исус Христос, че Той ще ни даде едно дете. И аз по принцип много си исках от Господа, много се помолих всяка вечер, всяка сутрин. Постоянно бях в молитва да имам един син. И Той наистина ми чу молитвата ми даде един син. Много съм щастлив, много съм благодарен на моя Бог, Господ Исус Христос. Бог да ви благослови, брате и сестри. Как се казва бебето? Арас. Арас Болото. Бебето се казва Арас. И голяма радост за семейството. И няма да е последната радост. Ще има още много радости. Амин. Така, аз и моите приятелки, искам да представим бебето на Господа, да го оставим в Негово ръце, а не в нашата, както се казва, защото Бог е този, който препраща човек към правилния път. Той казва как трябва да върви даден човек по-добро за него. И нека да се моля, брате, да представим бебето. Пасторе, Слава на Бога, може да извинявам се, че аз трябва да го направя, но тук ще пренесем един дар на Господа, който ни го е подарил на нас. И трябва да му го върнем обратно пред Неговия престол, защото всичко идва чрез Него, от Него и за Него. Господи, ние издигаме, Татко, Арас пред Твоите ръце, Господи, и пред Твоя престол. Предаваме го, Боже мой, днес в Твоите ръце. Нека, Господи, през всичките дни на живота му, тук на тази земя, Боже мой, да не се отдалечава от Теб, първо, Боже мой, защото Твоят план за Арас, Господи, е по-добър от който и да е друг план. Затова, Боже мой, ние го предаваме, Господи, в Твоите ръце. Арас, Господи, и се молим за Арас, Боже мой, да расте в здраве, Господи, в мъдрост, Господи, в знание за Тебе, Боже мой. И да го отведеш, Господи, точно до там, докъдето Ти си му планувал живота, Боже мой. Ръководи, води го, Господи, чрез Святия Ти Дух, за да достигне, Господи, Неговата позиция, място и план, който вече Ти имаш за него. Благодарим Ти, Татко, за този подарък, който имаме, Господи, от Тебе и можем, Господи, чрез Арас да хвалиме, да издигаме и да величаем Твоето име. Ние го благославяме, помазваме в името на Отца, Сина и Святия Дух и казвам Амин, Боже мой. Издигам също, Боже мой, майката и бащата, Господи, на това скъпо и мило детенце Арас и ги представям, Господи, тях също пред Тебе. Моля Те, Господи, за тях. Първо да бъдат мъдри родители, да им дадеш мъдрост, Господи, от Тебе, чрез която мъдрост, Господи, да възпитават детето си. Моля Те, Господи, да им даваш сили да извървят пътя, Господи, и вярата да опазят. Благослови
Благославям ви в името на Отца, Сина и Святия Дух. И казвам Амин Боже. Амин. Амин. Така, благодаря, братя. Ние благодарим. А в 6-тия месец ангел Гавриил бе изпратен от Бога в галилейския град, наречен Назарет, при една девица, сгодена за мъж на име Йосиф от Давидовия дом, а името на девицата бе Мария. Моля да пазим пълна тишина, защото няма микрофони и децата трябва да говорят без микрофони. И тъй отиде Йосиф от Галилея, от град Назарет. И тъй отиде Йосиф от Галилея, от град Назарет в Юдея, в Давидовия град, който се нарича Вифлеем, понеже той беше от дома и рода Давидов, за да се запише с Мария, която беше сгодена за него и беше непразна. И когато бяха там, навършиха се дни, и тя роди първородния си син. Пови го и го положи в ясла, защото нямаше място за тях в гостилницата. И на същото място имаше овчари. Които живееха в полето и пазеха нощна стража около стадото. И ангел от Господа застана пред тях, и Господната слава ги осия. И те се оплашиха, но ангелът им рече: щом ангела си отиде от тях на небето, овчарите рекоха един на друг: нека да отидем да видим Спасителя. И бързо дойдоха и намериха Мария и Йосиф, младенецът лежащ в ясли. И като видяха, разказаха какво им беше известено за това детенце. И всички, като чуха, се зачудиха за това, което овчарите им казаха. А Мария спазваше всички тия думи и размишляваше за тях в сърцето си. И овчарите се върнаха, славяйки и хваляйки Бога за всичко. Слава на Бога! Слава на Бога! И ето трима мъдреци идват от далечна земя да дадат дарове на младенеца. Сигурно. Ангеле. Смирна за първосвещеника на всички свещеници. Бей много бедато да положи на събота след малко. Ливан. Ливан в чест на жертвата ти. Ливан в чест на жертвата
И като се поклониха и дадоха даровете си, си отидоха. Браво! Това беше една малка, кратка сценка, родена за 2 часа. Благодаря за разбиране. Дойдохме да му се поклоним. Нека кажем на децата за Спасителя ни как изкупи ни душите и разпръсна всеки мрак. Роди се Бог, славете го, Христос е тук, срещнете го, сторете му в душите място, сърцата превърнете в ясно и направете му поклон да влезете във всеки дом, където мракът е видея, звездата му да засияе. Камбани ще гърме тази сутрин свята, че радост има в хорските сърца, че дошъл е на земята Христос, приятел на всичките деца. И сега искам да поканя момичетата да направят един танц. Сега момичетата ще ви представят един танц, който аз кръстих Ново поколение. И видях един силен ангел, който прогласяваше: кой е достоен да отвори книгата и да разпечата печатите. И никой, нито на небето, нито на земята, нито под земята, не можеше да отвори книгата, нито да я гледа. И
Слава на Бога, брати и сестри! Той на Василска разхода. Дойде и моят ред да честитя Рождество на всички вас. Бъдете благословени. Чичо Боби, радвам се да те видя. Не съм те виждал доста време. На всички гости, добре сте дошли. Така си мисля. Искаме да ви прочетем тук нещо, да ви благословим с това. Но първо искам кратичко да се помоля просто за вас. И ще ви помоля да се изправим за малко. Велики и святи всемогъщи Боже, благодарим Ти, Господи, за днескашния ден. Благодарим Ти, Боже, че отново ни събираш на правилното място, Господи, в храма Господен. Господи, и ние като овчарите, Господи, днес идваме да Ти се поклоним. И Те моля, Господи, да приемеш жертвата ни, Боже. Благодарим Ти, Господи, на Теб и само на Теб подаваме цялата слава, Господи Боже мой. Благословено да бъде името Ти, Господи, от сега и до века. Халелуя. Амин, Господи. По време на раждането на Исус, еврейският народ очаква цар, който да ги избави от потисничеството и да установи земно царство. Но това, което те получават чрез раждането на дете, е много повече от освобождаване, от обстоятелства и успешно временно управление. Вместо това, Бог установи своето вечно царство. Осигури път за спасение, помири ни към правилна връзка със себе си и донесе надежда в един разбит свят. Въпреки че по това време голяма част от еврейския народ не го разбираха напълно или не го оценяваха. Нашият Бог е надминал далеч нашите очаквания. Преди Исус светът робуваше на греха и Божиите хора бяха длъжни да му принасят жертви като изкупление, макар и е красиво, че Бог предложи на своя народ благодат чрез старозаветния закон, колко невероятно е, че Той изпрати Исус, който е единствен, освободи от поробването на греха и нашата окончателна изкуплена жертва. В първото послание до Тимотей апостол Павел ясно посочва колко велик дар имаме в нашия Спасител Исус Христос. Вярно е това слово и заслужава пълно приемане, че Христос Исус дойде на света да спаси грешните, от които главният съм аз. Преди спасяването на Павел преследва християните и все пак Бог изобилно излива върху него своята благодат, като работи чрез него, за да напише голяма част от Новия Завет и да разпространи Евангелието по света. Исус също се позова на преливащата благодат на Бог в неговата притча за жестокия слуга, казвайки: и господаря му се смили в сърцето си и го пусна и му прости дълга.
той направи още крачка напред, споделяйки как нашето спасение трябва да ни повлияе да живеем живот на прошка и благодат за околните. Исус повтори това в великото поръчение, където посочи, че спасението не е нещо, което трябва да се пази в тайна, а да се разпали в огън и да се споделя. В това Рождество Христово нека се съсредоточим най-вече върху невероятната истина, че чрез Исус Христос получихме най-великият подарък. Няма значение какво сме направили, къде сме били и какво мислим за себе си. Простено ни и вече не трябва да носим тежестта за плащането за собствения си грях и провал. Може да ходим уверено в свободата, да знаем, че Исус е разрушил правилото за греха и смъртта в живота ни и ни е избавил от дълга, който никога не бихме могли да платим. В него имаме надежда, обещание за вечен живот. Каква причина да празнуваме? Амин. Отче, благодаря ти, че ни обичаш толкова много, че изпрати сина си да направи път, за да имаме вечна връзка с Тебе, Татко. Това Рождество ни напомни колко много ни обичаш и колко много означаваме ние за Теб. И ни дай смелост, Господи, да споделяме благата вест за това, което си направил в живота ни и с хората около нас. Бъди благословен, Царю на Вселената. Цялата слава е за Тебе. Нека отдадем слава на нашия Господ. И на кого си искаш ли? В подробности няма да влизаме. Айде, че чакат още каките банковчета чакат и с центрите. Айде, давам микрофона ти, представи се. На колко си години? Как се казваш? Здравейте, аз съм Марио. Аз на 9 години. Искам да пеем една песенчка. И ще пеем една песен. Единствен цар. Единствен цар. Браво! Браво! It's
Деси, помагай малко. Деси си почне, тя ще почне. Подаваме ти Бог.